да повярвам, Иване! Видя ли, ретроградната Венера си каза думата! Ретроградната Венера на майка и да си казва думата! Парите, парите си казва думата! Какво ще правиш с толкова много пари? Аз много добре знам какво ще правя с тях. Какво? Няма значение. Сега с Паска най-важното е да се успокоим и да вземем правилни и разумни решения. Съгласна съм. Защото помниш ли предния път какво стана, като се видяхме с пари? Че кога сме се виждали с пари? Е, ония път, ма! Ония път там с кредитите! Айде и ба! Добре, айде! О, какво правиш, ма? Какво правиш, ма? Нали каза, че искаш да ме... Не съм казал такова нещо, ма! Торило ми се. Айде, пътеките! Здраве, ба! Та, коле, сега наядахме се, напихме се, да ти кажа за кого се събрахме. За кого? Да ти кажа да си майката! За кого те ми говориш, бе, Иване, кого стана? Никой път не съм така ресол, смукач! Ама грам не съм така ресол, даже не искам да те поглеждам! Видяхте, що за стока си, какъв приятел си! Какъв приятел, бе, Иване, аз толкова съм ти помагал в живота, бе! Кога си ми помагал, бе, смукач? Видя, че тук има софра и веднага касна като лайно на муха! Ма какво, Иване, защо говориш така, бе? Махай са, не искам да те виждам! Аз нямам нужда от приятели, защото вече имам пари! Си майката, смукач! Айде, пътеките! Иване, ти нормален ли си? Какво направи? Защо изгони, коли му наговори такива неща? Как няма да го изгоня, ма? Като бяхме на дъното, се бях видял с него и той знаеш ли какво направи? Какво? Накарама да ям лайна за 200 лева. И ти какво направи? Ядах, какво направи? Ама накрая не ми дари парите, а ми гледаш и сира. Ужас! Не съм го очаквала от него. Очаквай неочакваното, Спаски, в този живот. Добре дошла обратно, Спаски. Виж, дори всички ти букуци са наредени насякъде. Ох, апартаментчето ми. Взехме си и барлогата обратно и дори ни останаха 20 000 лева да отидем на тъпата ти почивка. Айде да отидем в Гърция, Иване. Феномено е мего! Някой звъни. Ало, да. Да, тук е Иван. Момент. Иване, шефът ти от работа звъни с добри новини. Какъв шеф, ма? Шефът ти от работа, бе. Предишната работа ли, ма? От настоящата, на тръбите. Какви тръби, ма? Иване, ти какво работиш? Пазаш съм на тръбите на завода. А, е, оттам ти звънят. Че кой се е седил за мини, ма? Шефът ти. Аз шефови нямам, аз съм си сам шеф. Абе, Иване, шефа на завода ти се обажда, бе. А. Аха, я. Какво иска то? Откъде да знам, бе? Каза, че се обажда добри новини. Какви добри новини, ма? Абе, гну такова, просто вземи телефона и разговаряй с него, бе. Добре, ма, добре, ма. Ало! Ало! Иване, слушай ма сега, обаждам се да ти кажа една работа. Казвай! Оправихме аварията с тръбата по-рано, отколкото очаквах. Трябват ми спешно хора, готов съм да плащам двойно. Можеш да почваш работа още от утре. Добре, шефе, и аз да ти кажа една работа. Кажи, Иване. И майката! Никога не съм така несъл, мошенник! Ама грам не съм така несъл! Аз се оправих, ние се оправихме! Тая тръба, дето си я оправил, я наври в големия си гъс. И даже ако искаш, ще направи промивка с нефт, да ти дойде акъла. Айде, пътеките! Мошенници, спасявайте се! Аецко злодуй! Явно съм объркал номера. Трябва вече да го сменя този телефон, че нищо не виждам на този счупен дисплей. Този телефон, ай! Не! Ма спокойно, ма, знаеш колко ме интересуваш, ще купя нов телефон, ма. Иване, вземи си купи на себе си един нов телефон, защото си като отцепен от света. Едно време хората по пещерите как мисли, че са били, ма? Всичките с телефони са били свързани. На мен не ми трябва никаква техника, на мен ми трябва само телевизор. Добре, виж сега. Разбирам, че сме се оправили вече, обаче не е хубаво да се отнасяш с хората така. С кой, ма? Еми с Колю, с шефа ти. Разбери, че рано или късно всичко се връща в този живот. Човек до човек опира. Ами дано да се връща, защото този живот има много да ми връща. Каквото почукало такова се обадило, Иване, запомни. Чакай. Колко е часа? Седем мина.
Излизаш от ретроградна Венера. Някой звъни! О, някой звъни! Край! Край! Край, свърши се! Свърши се! Спаски, какво става? Ма тавря сте си, ма! Отиди да видиш кой е, защото ме много ме страх! Ей, сега ще видиш като много ти знае остатък. Ма бий си хапчетата, ма въртолет! Здравейте, този телефон ваш ли е? Охо, да, да, моето момче, това е моят телефон! Спаски, видя ли, намерили са ми телефона! Земното полукълбо се завъртяло в моя полза! Имам вече и телефон! Може ли само да се разпишете? Да, момчето, няма проблеми! Заповядайте, офицер Иванов. Имате повдигнато обвинение, че през този телефон са извършени телефонни измами. Престъпленията са на стойност 40 000 лева. Делото ще се състои този понеделник. Нещо не може ли да се измисли? Ако ми дадете 10 000 лева, мога да си затворя очите. Добре! Чакай! Само си затвориш очите или да ми примахнеш обвинението? Много ясно, че да ти премахна обвинението. Какво друго иначе? Ами не, защото на мен вече веднъж ме се... Правим ли нещо или няма? Да, да, да. Хубав ден. Хубав и на тебе. Какво ма? Поне имам и още 10 хи... Да? Здравейте! Тези бижута ваши ли са? Не! Сигурен ли сте? Да! Защото са на стойност 1 милион лева. Мой са, мой са, аз ги открих, обаче ги продавах. За кого ги продавахте? За минималната сума от 350 хиляди лева. Мога да ти кажа къде измамника, който ме измука, ще съдействам. Добре, разпишете се тук. Веднага. Май не трябваше да се разписвам. Инспектор Илиев, иманярството в България е противозаконно. Трябва да спра да разписвам всичко, което ми дават. Образуваното досъдебно производство е в размер на 40 хиляди лева и трябва да се плати в срок от 5 работни дни. Не може ли да измислим нещо? Ако ми дадете 10 000 лева, може да си затворя очите. Добре, но чакай. Само да си затвориш очите или ще ми примахнеш обвинението? Много ясно, че ти премахна обвинението. Какво друго иначе? Заповядай. Това е всичко, което имам. Благодаря ти. И аз благодаря. Хубав ден. Браво, Иване! Много се получи! Страхотна почивка си направихме! Казах ли ти, аз ще излизаш от ретроградна Венера? Казах ли ти? Спаски, можеше и по-лошо да е. Поне се върнахме там, откъде сме дошли. И имаме покрив над главите си и аз имам телефон. Какво правиш тогава, паразит? Изчезвай веднага, преди да съм тъй стукател! Ама аз просто се прибирам вкъщи. Твоето вкъщи е там на улицата, това тук е частна собственост, моя собственост, тук командвам аз, Панаира! Ей, къде са натуралните актови? Изчезвай! Ами не, то всъщност е моя собственост. Няма как да... Така, собственост на Джоко музиканта. Какво? Я да видя, не може да бъде. Очевидно може. Ама няма как да... Това не ти как го купи този апартамент? С пари и с лична карта. И коя лична карта използва? Ми как? Използвах моята лична карта. Слушай, бе, прилеп. Дай ми личната карта. Коя лична карта? Моята? Аз ще ти кажа аз коя лична карта, моята или твоята, че както ме изнервя, знаеш каква гора ще ти тегля. Дай ми тук личната карта, не ми се обяснявай, защото знаеш какво ще стане и сега след малко. О, не. Кафенце да ви направя? Дръж. Взехме им парите. Десятка за мен, десятка за теб от пенсионера и по единица от кошарите. Брат, аз ти казах, че ти от мен е рудник със супер лест. Аре, хома, пиваме се. Оправихме се! Оправихме се! Оправихме се! Оправихме се! Оправихме се! Ефтиното ти за скъпо сделка!
шефе, ефтиното излиза скъпо. Точно така. И също можеш ли да строя два бола тия професионални кръци, които наехме, обаче по този начин просто седиш, те ти вършат работа и парите после идват. Шефе, ти си гений. На кой викаш гений? Не, казах гений. Мерси. Те тия професионални кръци, дали няма вече да са свършили работата, а? Чакай, ще се обадя. Казваме, че съм набрал несъществуващ абонатен номер. Здрасти, идвам за китарата, която бях заложил. Да, тук е. 200 лева, нали? Не, платена е вече. Наистина? Да. Супер, много благодаря. Само да проверя дали всичко е вътре. А, тук са всичките пари. Добре, аз щото мислех да я заровя, обаче видях заложната къща и я оставих при тебе. Ама съм много доволен, че всичко е наред. Много хубава заложна къща. Ще я препоръчвам навсякъде. Мерси. Айде, чао.